В нов вид закуска. Белвита. Енергия за цялата сутрин. И оправих легло, измих тиган. Аз съм мъж разбран. Мъжка работа извърших, отсякох дърво. Е, не съвсем, но... Хванах място, малко плувах и на ниндже се преструвах. Взех джаджа от блок, свири ми четири ног. И дори заснехме клип. Край! Единствените бисквити за закуска, които доказано бавно освобождават въглехидрати в продължение на 4 часа. Белвита. Сутрешен триумф.